Това, това, това е яко, това е яко. Губи се една все още мъжове. Рект! Айде! Да, тежка артилерия. Къде са оръжията, бе? Къде са оръжията, бе? Не знам. А, виждам нещо в небето има. Я да ги... Ох, спънах се. Къде са скапалите оръжия? Ами с пистолети ще бъдем. Е, защо така, бе? Абе, с кое се прикриваш? Оф. Че още не ги разбирам тези работи. Кажи ми с кое ще му убият. Ами умри. Умри! Аз не съм убил никой. Той е така. Ама кажи с кое се прикриваш, че не помня. Чакай, бе. One shot, baby. А някой ще ми каже ли с кое се прикриваше? Добре, бе, как мога да не знам с кое се прикривам? Е, видя ли са, никой не ми казва и ме убиха. Хазард, кажи с кое да се прикриваме, брат. Скюбе, скюбе! Ааа... Бъ! Много обичам да се прикривам. Оооо! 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 Дабл кил! Ей, бластю. О, айде, айде, отмъстих, брат. Ама един в един отбор се, да. Глелей, са заради мене ще спечелиш. Аз не си виждам мерника, защо така, бе? Ей, аз пръта ударих, аз пръта! Аз пръта цапар досах. Тупси, тупси, тупси! Ау! Оооо! Глава, човек! Лякто под прикритие. Ами да, той е под прикритие винаги. Оооо! Как го обърнах! Пауърплей! Оу, yeah, bitch. Аре, опа. Още ли бе? Още ли бе? Забите. Пау, пау. Дупцаха ме. Това са картофи, мерси, Гроздано, брат. Лов за теб, безкрайна. Мерси за лута. Опа, опа. Аре, пичовей. Оу, оу. Ей, този кога бих направо беше превъзходно. Брат, стягам се, ставам пред камерата, ще я целуна ако трябва, ама ще спечелим. И тъкмо да го... Оп, ини! Убиха ми героя ми, беше още прав. Аз стягайте се, бе. Вие нищо не играете. Аз си, бе! Тита, аз си казах са, като съм с теб, ти като си в моят двор, губи ме. Абе как ни бият тез, бе? О, е... Така... Пустиняк така не се прави, бе, в гръб. О, пустиняка, пустиняка много ни шиба. Той ги кери, той ги кери. Ааа, как ме лашотват, винаги, бе! Еба си протота. Е, аз изгубих. Е, пустиняк е пауърплеера. Човек, не знам какво стана, аз изгубих всичко, което имах. Изгубих си всичките умения за убийства. Право в душата! О, този го бърнах! Точно в челото. Добре бе, как ме... Прота или хакове? Ами, не вярвам да са хакове. Героя много дебил ми пара, като му бие някой. Човек, ай бе, ти нищо не правиш. О, тук има на пъса! Прав! Лошно стана на този. Не мен! Не мен! Защо мен? Пустиняк! Брат, ще се караме. Не, няма да има по GTA. Оф, аз мразя пистолетите по принцип. Аре бе, не мога го тера ли? Още един хит, абе, как са толкова много килове тез, бе? Ти нищо не правиш. Аз ли бе? И намери кой да го каже.
Е, много бавно ми презарежа пистолета. Айде. Какво айде аз тука ги изпотрепах? Бях на много малко. Опа, и аз кубих и умрах. Тука бях на много малко. Трябва ни много малко килчета, давайте. Можем. Ох, ама много ме кълват, много ме кълват. О, я. Мерси за чера, бро! Ще има ли фен среща във Враца? Малко трудно ще е във Враца. Човек, губим. Какво да направя? Ми, уби някой. Аз убивам и умирам. Не бе, защо първи той? Остави много малко убийства. Човек, можем. Ама... трябва да направите... имаме човек, който е с 3 кила. Това е излагация. Какво? Добре, не мога бият. Бъгна се! Бъгна се! Идиот, брат! Как ще се бъгне, бе? Аз тръгнах да го удрям и той ме удари с гръб. Баси! Как ще му удари с гръб, бе? Оправете си играта, бе. Удрят ме в гръб. Добре. Да Вончо ме гръмна. Аре, не, точно това ще презареди, бе. Гръмахме. Ще загубим човек. Ами да! Гледай, то човек удри от 1000 метра, някакво не знам. Клавиатурата плаче, да плаче, бе. Опа! Ох, то стича много далеч. Много си далеч, брат. Килстрик. Трима на тръжка. Той аз съм на килстрик и после веднага rest in peace, my friend. Превърти се де, превърти се де, ще щупа спейса и места. Добре, аз го цъкам първи, бе, човек! Аз го цъкам първи! Как той себе убива с това тъпо бутане? Паси тъпата работа! Искам главата, ма. Айде, гълтай вода, бе, брат, гълтай! Айде, пи! Пи! Пи ти! Ей, да Вончо ме гръмна. Обращалка. Брат, имаме време! Айде, бе! Аре, бе, човек, 4 убийства, бе! Аре, не умирай! Брат, добре, бе! Добре, и той умря, ама... 6 убийства, нямаме време, човек. Не мога, не мога, не мога! Не мога сам! Аре, бе, защо не умираш, бе? Много станах. Добре, бе, на мен ми много... така. Не чуш, че много често ми презарежа пистолета.
Е, загубихме. Раунд. Чакай сега да видя колко кило съм направил и ти колко си направил. Аз съм on the top. Сега ще видим. Гледай са, бе, гледай кой е най-ново, бе, гледай кой ви кери, бе. Загубихме 10 бонус взехме. Еми да, гледай са кой е на върха, бе. Стой са. Да, те са уинерите. Ехе, брат, ме си, виж, 38 убийства. Най-добре съм и от двата отбора с ебаси килдей трети. Добре, ама аз не съм направил малко. Еми да, обаче гледай, то... Е, да, ма, пиш, ти...